Намирани са пред две книги, написани от автора Георги Велев. Едната е посланието на побитите камъни, което установява с безспорни факти. Изследователят Георги Велев доказва, че халколитният некропол край Варна, който е на около 6600 години, и побитите камъни са един цялостен математически и астрономически комплекс. Идеята на Георги Велев, на големия изследовател, български изследовател Георги Велев, идва от книгата Непрочетената Илиада. Едно съвсем ново прочитане на тази величествена творба. Ето, виждате автора Георги Велев с неговата интелектуално-иронична усмивка. Едно богатство за България са тези две книги, а и всички книги на големия български изследовател Георги Велев. В тази книга Непрочетената Илиада той открива също така редица математически, човешки закономерности, които всъщност показват, че авторът на Илиада са големите учени на древността. Пак обръщате внимание на книгата на Георги Велев Посланието побити камъни. Във всяка българска къща би следвало да присъства тази великолепна книга.